Здравейте, приятели, аз съм Богдан 97 и тук съм с Killer Boss, или как ти беше истинското име? Бранет. Да, ако почват флъш се гръмна. Добре, и сега тръгваме. Да, значи може да чуете някакъв травен шум, той е от баста. Да, направо тръгваме. Газ! Бе шифт де. Той не е shift, той е нитро. По стръмния път. Добре, направо значи. Са пикаме огоречката. Не мога да. От предишното видео никой няма да се качиш, помните едно храчакър. Ти като гледахме видеото, поне 50 пъти гледахме видеото и нон-стоп се хилихме, поне 3 часа и не умряхме. Още не сме умрели. Да, ще спираме ли тук или ти къде скочи, бе? Чекай малко, че тера ми има проблема, Абе, ела тука. Ми ко да го направя? Се окажеш, че аз съм единствения, няма да се обърне. Абе, не приказвай сега, защото е сега ще съм бърна долу. Ти посмей. Мърдай, бе. Ти ли е стръмния път? Давай нагоре она горичката. Дай газ до дупка, настъпи ти. Обърни се, моля се. Чек, това нещо не мога да изкатери, ти казвам ти. Аз как го изкатерих, нане? Той не е то спад, бе, брат. Ама карай по друг път, няма всеки път, човек. Не, бе, то е другия път. Не мърда, чек. Да го направи 4 по 4 набързо. Не мога да изкатериш той, чек. Тя дръпна малко назад. Пробай се. Пробай се. Ти отде мина... не, чек, спреш ли там, не мога да тръгнеш, казвам. Сигурен ли си? Аз... Дай, малко буст, не обърнах се тира. Не. Човек, искаш аз да те окача? Не, качва се човека, ама се обърна. 2 пъти подред. Качи се. Настъпи, че имам инерция. Ела някъде къпки, кажем, че... О, мале, виж какво ще имаме да изкачваме. Ти си fucking crazy. Слагам 4 по 4, тази работа не я стане. Опа. Аз го направих спредно, брат. Ти си лути 4 по 4 дефолта не мога да изкатери, ама... Изкачи го, чек! Чек, тира ми се обърне. Мале, фак, върти го, бе. Ама с нитро също. Ами аз съм с нитро, брат. Спираме така за почивка. Не! Малко инерция ще трябва, чек. Чек. Не, тръг! Движи се! Гумите, бутни малко, бутни! Ко направи, бе? Нито свърши, майко! Буте, бе! Че има, дай назад! Вземи един влекоч! Дай назад още! Дай! Бегай! Тръгна, бегай! Качи го! Право, спри до моя тир. Ще заседна тук. Ще спра вътре в твоя тир. Ще тръгна. Бе, само и ще безглавя. Има мемка, човек, има мемка. Идей, че ти рапушиш. Нещо гумачи се спукайте и не знам, нещо, някаква повреда. Да се пробвам ли гумина без гума? Не, чек, не дей. Чакай малко. О, човек, пак само на горнища, майка му, без нитро ще окачвам. Трябва ми нитро, иначе че... Не можеш да Мале, дай назад. Без нитро не можеш. Чакай, тя се дръпна. Ти човек с тир няма начин. Леко! Сигурен ли си? С нитро всичко на сериса. Да, се дава шифта, гледай го. Ако дам шифта... Човек не съм дал шифт. Добре, ама аз ако дам шифта, знаеш къде ще се пратя? Мале. Казах ти, че не мога го качиш. Казах ти, че не мога. Мърдай, ти вече ма нерви. Добре, макет ти как бъгна. Чакай, остай, аз се пробвам. Дай сега, бегай се. Малко засилка така и посмей да ма блоки. Качи се. Чеки, обърках пътя.
Аз тръгвам напред и заеби се в щата. Не, човек, ела бе, мини Ей пресете го пътя, човек, още по-стръмен е от предишни. Не е вярно, човек. Слез надолу, гледаш какви дупки аз минавам. Къде надолу е? Хелп! Как ще се обърнеш и сега. Не. Това... Мале, ремаркето поднесе, човек. Аз излизам от тира. Не мога да излезна от тира. Бягай, човек. Бягай оттам, човек. Аз искам да го изкарам той животно. Не мога да си изкараш тира, ли, бе? Човек, елай ти го набри тука на мама и си райна, не чак сега. Ето се обърна. Гледай къде спорих, мам. Добре, айде да продължаваме без обиди. Заеб. Човек, да... С едно и обидили с едно. Бъди бато, Филип, ще го чукат калинки. Мълча. Не! Че само не такива. Не говори... Не говори таки спеш. Ела има бутник, турчер, ще го издъци от калинки. Да, чукат калинки. Много яко ти фърчи ремаркет. Нали? Му дареш малко нитро, така гъщиста, как му дареш. О, мале, боже! То път вече никога няма да го пипна. Тя обръща. Още ли не мога да изкараш този тир оттам, бе? Тя обръща и си фащам пътя. Мърдай, че Да, дал съм газ, споко. Само да не вземе да изгасне тира. Ще съм изглавя този тир направо. А ти знаеш как да гасиш двигателя? Сега ти знаеш как се изкачва? Знаеш как ще минеш от тук с тира? Не съм 4 по 4. Чек, докато се качваш, не снило да видиш кой ще стане. Знам ги да пишеш. Не У. Не Y, уто изкривеното. Кое? Изключваме двигателя. Да, мръдни са на мина, бе. Не, човек, объркахме пътя, слизай. Сме го объркали, шо го качим. Добре, качи се отгоре, видиш какво качаш. Ево и тук ще преспим, ще тръгнем. Малко нитро... От кого се чува това? Гадно е! Ти си луд, човек, чата бутна. Дай, обръщам пътя и да скарам. Маркетите се откърти. Човек по инерция скарам без двигател. Аз се обърна тира. Ще чакам долна завоя. Аз ще мина през невъзможният си път. Ще му дам малко гъщица, така малко нитро и ще мине. Ти къде си забута? Аз не знам. Къде е тъс канавка, че и дете не мога да излезеш от нея? Бе. Минах я! Тира ми направи форнат флип, човек, и пак оцеля. Не, ремаркето ще падне! Майка ти да е. За кой се отвори, бе? Шит. Добре, това беше епик фейл. Здравейте, приятели, аз съм Bogdan97 и тук съм с едни приятели в МТА. Представете се. Здрасти, ви сигурно вече ме познавате, Керледакта. Пера са със синия тир. Ти му е прякора. Айде, давай, представя се. Здравейте, аз съм зад Богдан. Мърдая. Айде, тръгваме. Ще скачаме Еверест кацгъните. Да, с пълна газ. След това с моднати камиони. Да, след това втория клип ще е с моднати камиони. Той ще го изфърчим с 360 нагоре. Човек,
Не от тука, не тука, само напред. Напред. Тя, да. Явно. Ама ти си първия, ако видя, че не може да го изкачи след това. Да. Леле, и не... Чисто там. Колото спадна ли, бе? Намали, бе! Тук има едно... О, чакай, Тук Данчо, много чакай, марки спри, чакай, Данчо, спри! Теба. Да Ами бутна аз марки. казах как се спира, като забиш в някой. Да. Гледай го, колко близо спрямо до мен. О, си влезнах в ремаркето. А, Къде си, бе, човек? Данчо, лагваш! Аз ли лагвам, Не, бе? бе, не, Данчо. Добре, аре, продължаваме и заеби го там да мре. Данчо, крашна ти шибания нет. Не. Добре, ари латка, бе. Чай го изчакаме, ари. Направо ли сме? О, първо трябва Давай да се направо. изсеркаме и тука. Да, ари, изцепи се тук, в горичката. Аз ще... Има, гледай, грозе. Скочи ли, бе? Да, тират ремаркетата прикрия споко. Чеки. След за малко, след. О, чай, забравя лок на тира. Хубаво да го примеришиш. Как се... Коя беше командата, Мале, Намали, бе! Гледай го напред. Да, гледай го. Тира марке имаш ли, бе? Да. Бягай! Че аз си мръдна тира. Бягай! Шит. Бягай! Настъпи! Идам, чакай! Дай! Дай сега, дай задна споко, вече е тихо тук. елате и тук е горичката, коша са легаем. Аре, Това аз беше качвам командата за Богдан. пърден. Данчо, вземи си тир. Вземи си тир, бе. Готово, айди. Данчо, Аре, давай. взимай тир, ще спра видеото. Така е добре, човек, айди. 3, 2, 1, здравейте, приятели, аз съм Богдан 97, и той радио съм. Здравейте, приятели, майка ти!